Добре дошли в научното шоу на училище Quest. Аз съм госпожа Брани и съм учител по химия, а днес с мен са Андрея и Малена. И от коя група сте, момичета? Група пчелички. Добре. За първи експеримент ще са ни нужни Конец, сламка, балон и ножица. Добре, 4 неща, които всеки има вкъщи, така че останете с нас, за да направим експеримента заедно. Какво направихме? Завързахме 2 конеца за 2 стола, нарязахме сламката на малки парченца и я сложихме в конец. Върху сламката какво сложихме? Двойно залепящо. Двойно залепящо лепило. И сега ще направим състезание с балони. Round 1. 1, 2, 2,5. 3! Пускай! Добре, това победи! Round 2. На 3 пускате, готови ли сте? Да. 1, 1,5. 2, 3! Твой победи! А сега към нашето състезание с балони ще се присъедини Калуян. Здравей. Здравей, Калуян! Добре, надуваме балоните отново. Round 3. Готови ли сте? Да. 1, 2, 3! Браво, Калуян! Този път победи ти! Зад нашия експеримент стои третия закон на Нютон. Какво гласеше той? Че всяко действие има равно по сила и обратно по посока противодействие. Какво се случи? Надухме балона с въздух, който стана по-сгъстен отколкото външния и всъщност когато пуснахме да може въздуха да излезе, пуснахме балона, той въздействаше на балона и го накара да се движи напред. Въздуха излизаше назад, балона се движиш напред. Знаете ли, че всъщност и ракетите се движат с този принцип? За следващия експеримент ще ни трябва мандарина, чаша и вода. Добре, сложете мандарината във водата. Така, сега, знаете ли какво искам от вас? Искам да се опитате да извадите мандарината. Първо да започнем с единствения кавалет. Калуян. Давай, не трябва да разливаш вода обаче. Да, не става добре. Малена, можеш ли? Да, мога. Давай. Анди. Ама не навъжи. Ще излезне. Не, няма да успея. Добре. Мандарина. Има ли някаква друга идея? Каква е идея? Да завъртиш. Така ли? Да. Какво ще стане тогава? Ще се стигне мандарината. И ти ли така мислиш, Малена? Да. Хайде да опитате. Не. Браво! Хайде сега, Малена, искаш да се опиташ и ти Чакай да да я извадиш? Да. Калуян, пробвай. Калуян, Давай, надолу, точно така, давай. при тебе нещо не става. Става. Браво, Малена! Калуян, я пробвай ти. Сега и Калуян да опита. Само да я стигна. Ще стигнеш? Не, малко по-бързо трябва. Давай. Давай, Калуянчо. Давай. Браво! Деца, знаете ли какво стана и защо успяхте да вземете мандарината без да разлеете? Така какво стана? Защото го залетяхме и стана като ураган и тя се вдига. Ураган? Да, също си права. Първо, мандарината е много лека, всъщност плътността е почти същата като тази на водата. Затова и трябва съвсем малка сила, за да я накара да се движи нагоре. А коя е силата? Точно като урагана, всъщност когато те завъртяха с пръст водата, тя тръгна към стените и по средата се образува участък с по-ниско налягане. Там мандарината беше увлечена от вихъра и се изкачи нагоре. Това беше всичко от нас. Очакваме ви в следващия епизод.